Здравейте, прекрасни хора! Не ти ли омръзна? Не ти ли омръзна постоянно да се оправдаваш? Защо нямаш време да се погрижиш за теб и да направиш нещо хубаво за теб, докато другите реално правят прекрасни неща за себе си? Другите правят прекрасни неща за себе си, ти продължаваш да си стоиш с твоите оправдания. Винаги намираш брилянтното оправдание. Защо нямаш време да направиш това или онова за теб? Превърнали сме се в царе на оправданията. Можем да извадим от 10 кладенеца вода, само и само за да обясним защо нямаме възможност, каква е причината, за да не можем да направим нещо добро, нещо полезно и нещо прекрасно за себе си. Сигурна съм, че ти е безкрайно познато. Аз съм един от хората, който чува безкрайно много оправдания всеки ден. Не знам защо, но хората, когато ме видят или ме срещнат, започват с оправдания. Обаче аз не съм ги попитала нищо. Тези, които ме познават от много години, знаят, че аз никога не съм попитала някой защо не е дошъл на йога, защо не медитира, защо не е направил това, защо не пие фрешчета, защо не се разтоварва и така нататък. Това е правото на избор на всеки един човек. Обаче хората, когато ме видят, започват да ми обясняват. Срещат ме и ми казват: о, аз съм много заед в момента, нямам никакво време, обаче ще започна да правя не знам какво в много скоро време. И аз казвам: окей, то това е нещо, което ще направиш за себе си. Защо е нужно да се оправдаваш за нещо, което трябва да направиш за теб? И ти, когато го правиш за теб, имаш едва ли не усещането, че го правиш за някой друг, че го правиш за съседката, за колежката, за мен или за да угодиш на някакви хора в живота ти. А защо просто не осъзнаеш, че всяко малко нещо, което правиш, ти го правиш за теб, ти го правиш за това ти да се чувстваш добре, за това ти да бъдеш във форма, за това тялото ти да се чувства в кондиция, за това да бъдеш усмихнат и ведър, когато срещнеш някого. Всяко нещо, което правиш, ти го правиш единствено и само за теб. Даваш ли си сметка в какви царе на оправданията сме се превърнали? Колко много хиляди неща можем да избълваме, само и само да оправдаем собствения си мързел и собственото си нежелание и неумение да се погрижим за нас самите. Обаче гризата започва с една малка стъпка и тя започва веднага. Няма подходящ момент да започнеш да правиш нещо добро за себе си. Подходящия момент винаги е веднага, сега, нещо мъничко. Не мога да не ти кажа, че оправданието то избликва с голяма лекота. Обаче след това, за да поддържаш режим на оправдание, за това е нужна огромно количество енергия. Всеки път, когато оправдаеш себе си, когато излъжеш защо не можеш да направиш нещо, в началото, като че ли това оправдание избликва супер спонтанно, с голяма лекота. Но след това, за да продължиш да вибрираш в своето неправене на нищо за теб, на теб ти се налага това оправдание вътрешно в теб да го позиционираш отново и отново, да го утвърждаваш отново и отново. А това изисква огромен ресурс енергиен. Дори не си даваш сметка колко огромен енергиен ресурс. Искам да ти кажа нещо много, много важно. Ще ти отнеме абсолютно същото време и същото количество енергия, за да направиш нещото хубаво за теб, отколкото да се оправдаваш и пред себе си, и пред другите, защо не можеш да го направиш. И как така на всички други им е много лесно да се грижат за себе си, защото те нямат никаква друга работа. Те нямат никакви други ангажименти. А виж тебе, ти имаш толкова много задачи. От сутрин до вечер препускаш по задачи. Имаш да се грижиш и за това, и за другото. А те
просто нямат какво друго да правят и затова се грижат за себе си. Познато ли ти е това? Как на всички други им е много лесно, а на тебе ти е много трудно? И това те оправдава, за да продължаваш по онази инертност, която те води все по-надолу и все по-надолу. Ами, ако просто започнеш да търсиш оправдания, за да се погрижиш за теб. Хайде малко да обърнем цялата тази ситуация. Не можеш ли да впрегнеш и без това си изработил тази брилянтна способност да се оправдаваш и да се обясняваш, защо нещо не може да стане? Хайде сега същата ти тази брилянтна способност да я обърнеш, за да намериш оправдание. Защо е важно да се грижиш за теб всеки ден по-малко? Обърни нещата. Ти можеш да направиш така, че да обосновеш малката грижа, която полагаш за теб. Да я обосновеш така пред себе си, дори не се налага да обясняваш на другите, че наистина да потикнеш себе си, да започнеш да правиш малки стъпчици към самия теб. Защото, прекрасни мои, няма нищо по-ценно от здравето, физическото и менталното здраве. Няма нищо по-ценно от това. Не е нужно да стигаме до там, че да го разбираме тогава, когато бъдем принудени от някакви обстоятелства. Можем просто да правим малки стъпки превенция. Всеки ден по-малко, нещичко, във всеки сезон, във всяка смяна на цикъл, във всяка смяна на енергиите. И можеш, така както си цар на оправданията, защо не можеш да го направиш, да се превърнеш в цар на оправданията, защо е важно да го направиш. Къде си ти в твоя списък с задачи днес? Вярвам, че вече повечето от вас съм успяла да мотивирам, за да поставят в огромния списък от задачи, които има всеки един от нас, да поставят и себе си някъде там, да сложат малко време и за себе си. Но задай си въпроса. Ти вече знаеш какви са задачите за деня. Ти вече знаеш какви са нещата, с които трябва да се справиш. Има ли те теб в този списък с задачи? Или в този списък с задачи има всичко друго, но не и теб? Добре де, ама кой е човека, който трябва да свърши целия този списък с задачи? Кой е човекът, който трябва да изпълни всички тези стъпки, които си си задал? Кой? Това си ти. За да можеш ти да свършиш цялата тази палитра от задачи, ти трябва да бъдеш в кондиция на първо място. Оправданията крадат от твоята енергия, защото за да ги поддържаш отново и отново, дори да не ги изказваш пред хората, когато ги поддържаш в вътрешен план, ти крадеш от своята енергия, вместо същата тази енергия да бъде използвана, за да направиш нещо мъничко и добро за теб. И не ми казвай, че нямаш време. Знаеш ли, всички хора на планетата разполагат с точно 24 часа. Всеки човек на планетата има точно толкова време и разполага точно с толкова време, колкото и ти. И твоя най-любим човек, когото харесваш, и твоя идол в музиката, в изкуството, в бизнеса, в спорта, който и човек да вземеш на планетата, колкото и успешен да е той, той има точно толкова време, той разполага точно с толкова време, с колкото и ти. Само че, най-вероятно, хората, на които се възхищаваш, те не губят енергията си в оправдания. Те насочват енергията си в това да градят и себе си, и света около себе си. Абсолютно всеки един човек, и най-гениалният изобретател, и най-гениалният откривател, всеки един човек, и съвсем нормалният човек, хората като нас, които се движат по земя, ние разполагаме с 24 часа. Единственото, което е въпроса, как ще разпределиш приоритетите си в тези 24 часа? Кога ще се сетиш да сложиш себе си като един от важните приоритети в твоя живот?
имаш време за всичко. Въпросът е как ще подредиш твоите важни, твоите неща по важност. Как ще ги съвместиш? Ето това е голямото изкуство. Затова големите са големи. Не защото имат толкова много време, че само със себе си се занимават, а защото умеят да жонглират с времето и енергията си. Защото не я пилеят на празно и защото наистина я впрягат, канализират и насочват към истински важните неща. Разбраме добре, нали? Застанал съм ти на Ф в момента. На остров Бали, когато някой застане на буквата Ф с ръце на кръста, това е най-страшната заплаха, която някой може да си представи. Там хората са изключително мили, изключително лежерни, много хармонични. Там дори кучетата не лаят. И там такива неща като скандали, повишаване на тон абсолютно не съществуват. И ние много се забавляваме, защото когато застанеш на някой на Ф в България, това почти нищо не означава, но в Бали това е най-страшната заплаха. В момента съм застанала на Ф и искам да ти кажа, спри да се оправдаваш. Спри това нещо. Спри да се обясняваш защо нещо не можеш да направиш за теб. Спри да губиш енергията, времето си, за да го насочваш в това, да поддържаш нещо, което не работи за теб, да поддържаш оправданието. То не работи за теб, то няма да направи нищо добро и качествено. Не чакай да стигнеш до онзи момент, в който ще се наложи, а прави малки неща за теб, всеки ден по-малко. Имаш 24 часа, разполагаш с точно толкова време, колкото и най-успешните в твоите очи хора. Използвай времето си така, че да разпределяш нещата, да слагаш малко време за грижа за теб във всеки един ден. Във всеки един ден бъди поне малко приоритет в собствените си очи. И тогава ще осъзнаеш, че има време за абсолютно всичко. Има време за абсолютно всичко. Когато човек започне да променя своите приоритети и да ги подрежда по малко по-различен начин. Защото прекрасно същество. Когато започнеш да се грижиш за теб всеки ден по-малко, когато започнеш да правиш малки стъпчици към твоята вътрешна хармония, тогава истински ще имаш възможност да се погрижиш за всички задачи, които си поставил в твой списък. Когато си преуморен, когато едва ставаш сутрин от леглото, когато тялото ти е задръстено от недохранване или след това ядене наведнъж на вечеря, когато не си се погрижил за това, мислите ти да бъдат положителни, когато не си отделил малко време за медитация, така че да отпочине и тялото, да се възстанови и ума ти, и да се подредят и балансират емоциите, когато не си в кондиция, ти не можеш да бъдеш полезен нито за другите, нито за твоите задачи. Така че спри да обясняваш. Спри да се оправдаваш. Вземи нещата в ръце. Вземи решение. Още днес започни веднага. Какво е това мъничко нещо, което ще сложиш в списъка с много задачи, което да направиш само за теб? Има толкова много неща, които обожаваш да правиш. Има толкова много неща, които ще ти въздействат възхитително. Сложи поне едно от тях в днешния списък с твоите задачи. Веднага, веднага, веднага помисли кое е това, което ще направиш за теб още сега. Дори това да е още в момента да се усмихнеш. Това е едно прекрасно начало. И след това наистина направи още сега, още в този миг нещо, което истински ще повиши твоите вибрации и ще те накара да се почувстваш добре. Това, което аз ти предлагам, е да вземеш една много-много приятна, положителна, слънчева и светеща мисъл. Задръж я малко в ума си, дори ако искаш, можеш да затвориш очи. Тя веднага след 14 секунди и половина, помниш, ще привлече към себе си още една такава прекрасна, възхитителна мисъл. И това ще е едно прекрасно начало, което ще промени вътрешният ти свят, обаче то ще промени и външният ти свят. Усмихни се,
прекрасно същество. Аз пък, понеже напоследък ти разказвам за моите картини и някои от техните истории, защото всяка една от тях има история, днес ще ти споделя за картината, която в момента виждаш. Тя е на едно много прекрасно същество. Казва се Рени Габровска. Тя не живее в България, обаче е нарисувала тази картина самата тя и намери начин да ми я изпрати. Много я харесвам. В нея има много топлина, много слънчева енергия. Рени, много ти благодаря. На всичкото отгоре много обичам името Рени, защото майка ми се казва така. Така че ето още една история, свързана с картина, която ми бе изпратена от едно много слънчево същество. И аз вярвам, че тя също ще допринесе за твоя ден. Ще допринесе за това да усетиш слънцето в себе си. Защо пък да не започнем деня със слънце, със слънчице и усмивка в сърцето. Вълшебен да е денят ти. До скоро!